Интернет е настоящето и интернет със сигурност е бъдещето. Щом гледате това видео, шансовете да използвате интернет постоянно и ежедневно са доста големи. Колко обаче знаете за интернет и сигурни ли сте, че знаете достатъчно? Днес ще поговорим малко повече за това. Историята на интернет е дълга и широка. Накратко, през 60-те години се заражда идеята за подобна мрежа, а през 90-та година англичанин на име сър Тим Бърнърс-Ли създава първият сървър и първата уеб страница и на практика дава начало на това, което днес познаваме като интернет. Много често, когато се обяснява за различните слоеве на интернет, се използва една снимка на айсберг. Затова нека и ние си набавим такава. Така, всичко, което познавате в интернет, VBOX 7, YouTube, Facebook, Wikipedia, ABV и така нататък. Това са сайтове, които са част от така наречения повърхностен интернет. Част от повърхностния интернет са всички уебсайтове, които могат да бъдат открити с търсачки, като например Google или Bing. Следващото ниво, дълбокия интернет, също може да бъде част от такива уебсайтове. Ако да речем имате регистрация в АБВ, не бихте искали всеки човек на света да може да потърси и да види кореспонденцията ви. Дълбокия интернет се състои от уебсайтове или страници, които не могат да бъдат индексирани от търсачките. Най-често причините за това са, че това съдържание е лично или е защитено с парола, като при пощата, или пък е платено съдържание, за което трябва да дадете определена сума пари, за да получите достъп до него. Това са дигитални образователни курсове, да речем. Друг пример, даже експеримент, който може да си направите, е да качите видео тук, в VBOX 7 или в YouTube и да направите клипа личен. Тогава никоя търсачка няма да може да го намери, а за да го гледа някой, трябва вие да сте му дали линк. До тук всичко е ясно, нали така? Щом е ясно, да се запътим и към тъмния интернет. Тъмният интернет е една много малка част от дълбокия интернет. Това означава, че уебсайтовете, които са част от тъмния интернет, не могат да бъдат открити от търсачки. Но тук има и още една уловка. В тях не може да влезете и с обикновен браузър, като Google Chrome, Mozilla или Safari, да речем. За тях е нужен специален софтуер. А от тъмния интернет са всички нелегални уебсайтове. За тях често ви трябва покана. В него има, да речем, онлайн магазини, много подобни на eBay или OLX, но в тях може да си купите наркотици, оръжия или, да речем, да намерите пин-кодове за кредитни карти, дебитни карти или убиец. Разбира се, не е толкова лесно, колкото звучи, но ми схващате идеята. Много малка част от тези уебсайтове може човек да се докосне сравнително лесно с браузъра Tor, защото за една много малка част от адресите на подобни уебсайтове от тъмния интернет можете да намерите информация в повърхностния интернет. Но обикновен човек може да се докосне до наистина много малка част от тази тъмна страна на интернет. В нея съществуват, да речем, форуми, за които първо, че ви трябва покана от регистриран вече потребител, второ, за да си направите регистрация, ви трябва, да речем, едни $100 000. Тук визирам форум, в който хакери продават кредитни и дебитни карти и PayPal акаунти. В тази част на интернет може, да речем, да намерите и детско порно или пък да си наемете убиец. И може би се чудите защо такова място съществува. Идеята за тъмния интернет е анонимността. Един типичен уеб браузър, като Chrome или Mozilla, събира много лична информация за вас. Откъде сте, на колко сте години, кога използвате интернет, от какво се интересувате и така нататък. Тази информация се събира главно, за да може уебсайтовете да ви показват реклами за неща, които е доста вероятно да си купите. Но се досещате, ако попадне в ръцете на неправилния човек, евентуално, колко много той би могъл да злоупотреби с нея. Специализираните софтуери, в които анонимността е приоритет, които се използват от дилъри, хакери и хора, които се занимават с детско порно, се използват и от тайните правителствени агенти. Всъщност, правителството на Америка е главният спонсор на проекта Tor. Съответно, за да може правителствата да предпазват и да крият идентичността на агентите си, такива услуги няма как да бъдат спряни. А докато съществуват, ще се използват и от добрите, и от лошите. Както винаги, можете да харесате Facebook страницата на предаването, където ако имате някакъв въпрос, може да ми го зададете. До следващата седмица!